Всички говорят за CBD и THC, които са два важни химикала, съдържащи се в марихуаната. След като легализирането на марихуаната стана масова практика, каква е действителната разлика между CBD и THC? Във вас в момента работи биологичен път, наречен ендоканабиноидна система, който помага за регулиране на настроението, апетита, паметта и усещането за болка. THC и CBD обаче превземат тази система. Това е химическата структура на THC, известен също като тетрахидроканабинол, ако се чувствате фантазиори. А това е химическата структура на CBD, известен също като канабидиол. Това, което може би ще забележите, е, че химическите им структури изглеждат почти идентични. Имат една и съща молекулна формула, която е S21N30O2, а масата и на двете е 314 грама на мол, но има една изключително важна структурна разлика. Докато THC съдържа цикличен пръстен, CBD съдържа хидроксилна група. И тази разлика в биохимията всъщност определя дали се чувствате дрогирани или не. За да разберете напълно защо, първо трябва да знаете за рецептора CB1. Във вашето неалкохолизирано, трезво тяло рецепторът CB1 се влияе от невротрансмитър, наречен анандамид, който контролира генерирането на удоволствие, мотивацията и хранителното поведение. В нестоманеното ви тяло анандамидът се освобождава след физически упражнения и именно той предизвиква възбудата на бегача. Структурата на ТХК е толкова сходна с тази на анандамида, че се вписва идеално в CV-единния рецептор, поради което предизвиква у вас усещане за опиянение. CBD, от друга страна, заради хидроксилната група има различна форма и не се вписва в рецептора CB1, поради което не ви кара да се чувствате високо. Но CBD се свързва с други рецептори във вашата канабиноидна система, като ви въздейства по други начини. Голямо вълнение предизвика едно изследване от 2011 година, при което няколко десетки души с социално тревожно разстройство бяха помолени да говорят пред голяма аудитория. На някои от тях е дадено CBD, а на други – плацебо. Тези, на които е дадено CBD, съобщават за значително по-малка тревожност. Съществуват и много изследвания върху животни, които показват антитревожните и противовъзпалителните свойства на CBD, което може да обясни защо някои хора казват, че помага при тревожност и при хронична болка. Изследванията също така откриват, че THC всъщност може да влоши психотичните симптоми, докато CBD, от друга страна, може да помогне при психоза. И така, какво се случва, когато ги консумирате по едно и също време? Едно проучване установява, че поради биохимичната форма на CBD, той всъщност може да се свърже с рецептора CB1 и да го изключи в модел на свързване, известен на биолозите като алостерично инхибиране. Това означава, че CBD всъщност прави THC неспособен да се свърже също така и следователно намалява усещането за опиянение. Ако изпарявате марихуана с 25% THC и 0,1% CBD, ще се чувствате високо, тъй като THC ще се свързва с CB1 рецептора, с малка намеса от страна на CBD. Ако консумирате марихуана с 25% THC и 12% CBD, това по-голямо количество CBD ще попречи на THC да се свърже с рецептора CB1, намалявайки ефекта на THC и водейки до това, че ще се чувствате по-малко високо. Там, където марихуаната се продава законно, вероятно ще посочат какъв е процентът на THC и CBD в продукта, който избирате, което ще ви помогне да разберете ефектите, които той ще има върху тялото ви. В крайна сметка THC е химично вещество, намиращо се в марихуаната, с химична структура, която ви кара да се чувствате високо. CBD е химично вещество, открито в марихуаната, с различна химична структура, което не ви кара да се чувствате високо, но може да повлияе на тялото ви по други, по-малко очевидни начини. Все още има противоречиви изследвания и много други неща, които трябва да се разберат за двата химикала. Надяваме се, че с легализирането на марихуаната от все повече държави и страни, засилените изследвания ще могат да разкрият повече подробности за това как тези два химикала ни влияят.